За тези от вас, които не знаят, господин Качаров е автора на известната българска песен "Не е лесно!" Сънувах странен сън, всички ние бяхме големи, жълти тикви, които спокойно си растяха в задния двор на българската музика. Един ден стопанинът дойде, огледани, откъснани, нарязани на парчета, поръцени хубаво с захар, изпечени в една фурна, натоварени на една телига и тръгна по белия свят да ни продава. Мене ме продаде на две момчета с кожени якета. Те ме опитаха и ме изплюха, не обича ли сладко? Този миг аз се събудих и изкрещях: не е лесно! Не е лесно да си дива! Не е лесно! Не е лесно да си дива! Не е лесно! Не е лесно да си дива! Не е лесно! Не е лесно! Да си какво? Да си какво? Сега ще ви представя всички тикви на сцената. За последните 10-15 години сме се размножили. Току виж след още 10-15 сме се превърнали в симфоничен оркестър. Започваме с секцията от Вели Черникович и господата Марко Марков и Адриан Иванов. На барабаните господата Пламен Гаргов и Михаил Яланчиев. На китарите господин Николай Качаров, господин Васил Нешев. На баса единствения самостоятелен и сам военът е воен Иван Несторов Амелата. И да ви представя и вокалната секция в лицето на господин Димитър Ковачев Фънки и Любомир Малковски. Сега какво следва? Не е лесно! Не е лесно! Не е лесно да си тиква! Не е лесно! Не е лесно да си тиква! Не е лесно! Не е лесно да си тиква! Не е лесно! Да си какво? Сега ще пеем заедно! Глейте, Марко! Раз, два, три! Не е лесно! Не е лесно да си! Не е лесно! Не е лесно да си! Не е лесно да си!
може още много, много по-добре. Не е лесно. Не е лесно да си. Я дайте само вие отсам. Не е лесно да си. Вие се справяте. Я отсам да чуваме. Не е лесно. Не е лесно да си. Добре. Средата. Сега внимавайте всички заедно. Не е лесно. Не е лесно да си. Внимавайте за последен път. Лесно. Не е лесно да си.